Но най-яко е кърса. Степан, айде, че ще трябва банваш. Банката е, бе? Иван Балва. А? Иван Балва. Иван е шефчето в момента. Аз се чудя с Сонго да играя. Сонята тук е силна на това, ман. Разкарай генджето. Или Сонята, или Леорика, нещо, което константно му е да се файпа без проблем. Касията тук също е много силна. Касията... Лиминг е тук, това е, е един от най-силните герои също. Два кастера, дали ще ми хава? Тега аз... Видам какво ще пиквам. Не, имаме дявол. Не се знае. Айди, Дениел. Пиквай. Хм, на тая карта, Ренко. Тук принципно трябва да има тела на, за контрол. А Батура не го виждам как ще е полезен тук. Ако е рандом. Като на 6, Доктор Стрейндж 6. Иван, играе ли ти са Реймер пак, бе? Да пиква ли не гледа да ми ще пиквате нещо. Само с тия рандър не знам ли ще успееш да се справиш, ама? Don't underestimate my round. Е, така ще. И сега поне два невидими за мен и Иванката. Най-вече за да мине. Един? Добре, бе. Том ще е така, така ще го правим. Той ще ме лутва, ясно. Стефане, какво желаеш да банна зерато, вали или? А, Тирел, някой ретликър ще е техното, но Трейсър може би. Да, Трейсър ще е. Вариан също е добър бан. Вариан, ама ще... Гулдаун също е добър бан, Лунара е добър бан, Касия. Ох, Гулдаун, вместо Гулдаун. Име е добра. Надявам се, съм ги прецакал. Мериш ми на Валира. Не, ти бани таса дара, аз ще взема, виждам те ли иначе ти еба майката. Какво да взема? Ще видим. Въпросът е... А, да, да, то той пък ванките ще такова виждам. Въпросът е... Един специалист... Няма да е зле. Да, танк също. Артанис може би? Да, вземи Артанис. Вариан също е... Опция тук. Иване, готов ли се да тъпулствам? Ето ги, бе! Да, бе, Еги. Как че валираш има? Казвам, че ще има две невидими путки, май. Подеме. Заради мен. Толкова мен е и... Там да чудех зърто или валираше, ми... Ще е по-голем рак, но... Където ги видя... Ми, те малко... Аз ще слагам вижън, не са притесняйте. Вердунт. Иван, би си един шумар от мен да ми идвам. Са пет предмети, явно знаят какво правят. А, пет премейдон, вот! Ние имаме по-силен тимфайт, принципно. Имаме по-силен тимфайт, докато не ме изкарат двамата невидими от него. И сме по-флексабилни, те са 4 гласа и те ли от рана и точно глас, ма е много близо. Валерата има само един ултимат да разчита на него, да се митигейтва демиджа. Кирел е all-in, те от тях реално само... Нямат синергия. Гляне, вземи лазер. И го пускай на новата или утъра. Утъра? А, да. Оф, чакай, ще гледам тире. Дялото ще вземе стън да се надявам. Аз ще взема стимпак за Иван. И Иван или Стилен, на който да го дадеш, ще е лудница. Стилен, да. Кой го е гониш, го пускам на тебе.
По-бързо ли Минк няма си виждал? По-бързо да стреля с лазера, не? Какъв лазер? Тя ще пляка с аутоатаките, тъй че няма има отрешение. Иначе ако стимпака забързваше демиджа на лазера, винаги ще само на нея да го пускам. А, два предняка сме. Само че неговата е по-предня. Всичките не видим путки, мани, които ще трябва да се оправим, тук определено ще ми трябва. Трябва какво бира, да? Да, за успокоение на душата. Стоя в рейнджа на дроната и ще си добре. На кой дрон? А, това ли? Значи аз няма смисъл да взема моя. Да, ти се предсакваш ако го вземеш, аз затова взех Моралес. Тя взема Малфюри, ама го бан на член. Да, да? Да. Той беше първия бан, втория бан беше тази, да. Новата определено банваше. Мой го каеш, да. Спокойно. Ето тя. И аз съм най-бан. Жив съм. Че аз не знам къде, какво съм мятам. Е, заредин, ще се пром да дръпна някого. Ето там. Е, не стигна. Е, горе много на открит си така. Да, усети, ето. Ох, какво са бил, брат, това. Трябва да правя Дънкмастър, дявол. Аз се качвам горе. Шибаната Валера, аз не я. Горе е истинската. Трябва сръбна за мана. Добре. Той дяволът няма мана. Блинк, блинк. Май, блинк, блинк. Майната му. Защото така сам на шка знаеш, че има два стелата. Защото горе пушват. Къде се пушват? Тони хвана утъра. Ех. Тя да ми досъждам. Ти сръбна и да дойде с вас. Яааа, стой там. Там, с два не видими. Абатура е някъде наблизо май. И тръгнал си вече. Опа, ето я. Дали се появи така? Ето Акам дава Vision, принципно. Я, Валерата е някъде. Оп! Те някъде ли изчезна? Тя. Кам е така, репейло да го заебаваме. Ето го скорпни набързо, че му помогне на дяло. Аз тя ме право при дялото. Да. Аз нямам никаква мана, отивам да сръбна от фонтана. Значи съм полезно с нула. Дяволто се отказва. Иване, бега от... Бега от... Валирата ми скочи под форта. Това проблем. Към горе, не, долу ще дойда при вас. Както казах, това камп, ако искате Vision. Някой да дойде с мен. Оп, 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 оп. Его не идвам при тебе. Виж какво става, човек. Виж, е, жив си, нали? Пропусна това, ама. Трябва го иска до базата. Толк. What? Толк. Явно иска да солк, ама.
Оп. Селяне... Това е. От бая време не си оцелвал от това. Тесно ги оцелвам много. Аз ще тръгна да ги целя и дявол няма да го има, за да бутам, да, го, да ги хвани. Защо е горе? Горе, ние така явно ще събим. Да пошипвам. Взеха турета между другото. Виждам колко има калено. Ей ти, Валера. Валерата е тука. Виждаме. Да, обаче помощ отгоре. За мен идват. Ай, умрях. Заебах, имам много тъпо тука. Жоре, бягай бе, що се спря? И той се опитва да би подставил. Една. Валерата е някъде около тебе. Яхак, тя е горе, горе, няма да влиза. Да, забравях, че тук базите не ги разкриват. Ея! А не, го ни! Тя е заседнала там, не, заобиколила. Ея! Боже. Аре вечер, жени! У, най-накрая. Ох. Е скъпаната Валера. Така е. Оп, ея. Ех, майка ти! Та утър. Някой за пейлода. Някой за утър. Браво. Браво, дявола. Дявол го спаси ли така на сутро? Да. Валера горе бута форта, не? Новата е тука. Това е лузе. Това не е хубаво. Идвам при тебе. Менто са толкова равностойни. Техния пейлоуд. Оп. Как се опитват през хила да те убият? Това всичкото е хубаво, ма трябва за сръбна мана. Дявол да спират пейлоу да горе. Аз имам при дяволто. Отивам при дявол. Давай да бутнем форта тук. А няма го спринт, няма го стигне на време. Знам ли как да бутнем? Бос трябва да вземем по някое време, щом така сме. Да, дай да изгледам поне фортовете. Идвам за форта долу. Ще ще е хубаво. Те как пратиха две, бе! А, горе са разбили форт. Нали ли разбиха горе форта, аз затова искам да изгледнем. Майте! Ей, това е. А! Охо!
Майка ти, хванах ли та? Веднъж ще го познава, ще хвана някакви като хората. Така. Много напред скочи тази. Не, тя има такова, тя както си мислях е взела... Нямам мана. Аз също. Колко скил. Опа! Не! И скапана иллюзия на тази толпа. Ми... Се я шум, да. Скапания батут. Викаш слаба, а? За тази карта. Мисля, че... Имат много добра идея и представа, що го е пикнал това батут. И два пейлода ли виждам, че има? Не, един. Те ми се строши. Не, ама те наборят, ще видя двека степен, ще трябва да вземем босса, ако искаме да ги изравним, ама трябва да вземем файт, за да се случа. А не мога да вземем файт, защото е 10 000 дни. Тляда, айде да пречим. Кво сте? Да дойде ли аз тогава? Та, не, Валерът е... Пак. Ще умра. Далече беше. Еми, далече бях, защото валира. Определено няма да вземам глас Кенона. Тук се разделихме новото зло. Ни... Един трябваше бута карта, не два. Енглеса, как се умира? Не, ще се плати наше. Тук не я батура, валирата им преиграта. А ти са си ти да отнеш, бе. Да я батура им преиграта. Оф. Дявото там много тъпо спаси. А, как е, бе? Сериозно. Това тук е истинска комова да беше от заре. Заменете това! Пусни го сега! Не, бе, майката е 10 тони хиляди невидими путки майни. Не дейте гони валирата, няма да я фаните. Аз без това бях на малко по-бре да ме убият, ама дявол какво правиш? Та игра я загубихме. Това не е влизал така, бе, човек. Откъде му си... Защо ти рела? Валирата ми е контра от всякъде, бе, човек. Капаната от Кеманинска валира. Бе, от това. Нам. А не. Вот. И взехме форт, да. Това е зад мене. Да изсипи някъде.
Дявол, ще свърши ли нещо като хората днес? Ома стънна, бе! Браво, дит мах, Боже Господи. О, я съм умрях сега. Яко две валири. Йеп. Също да, също така стари валирите са абсолютната предръстика. Колко секунда беше това? О, 15. Колко скромно. 15 секунди. За 15 секунди става за секунда и половина на 100 по-бо също спелове и спелове. Не смисъл какво беше. Да, на 100 по-бо и 75. Това не е, Battle Cruiser трябваше да вземеш. Батълкрузъра, с какво ще ме помогли тук, Стефане? А рейдърите виждаш ли какво правят? Рейдърите са толкова безполезен ултимат. Честно ли това не е тъл пейлоуд не влезе на говорите? Аз, да. Аз мислех, че ще бим! Браво! Сега не бихам. Бре, как не успях си да го вкарате? Аз ще да го бутнах, те мен ма бутнаха. Дялото рейдж квитна. Ми, дялото като олигофрен ще рейдж квитне. Бутура, видяхте ли го къде е? Е, тук евентуално може да обърнем, да? Защото дяволото бота играе по-добре от дяволото детрейдж, който има. Някой горе! Мене! Хайде, умрях. Тято долу ли слезе тази? Живея. Не. Да, и аз също. Къде си, ма? Еми, пускай... Кое да пусна, човек? Между гърмата. Но лазера обаче... Да. Много и тебе. Ти бутеш да се ме храбя, бота играеш по-добре. Бота тук направи половината битка. А, не, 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 не. Пишем ми бъдеща. Не видим какво прави. Попаднахме. Какво стана там долу, така и не разбрах. Уж го бутнахме. Какво стана? Дявол се реканекна и бота умря. На едно място си деше. Да, видях. Ако дяволто не беше реканекнал, ще имахме шанс. Уви не. Ми, можеш и да имаш, защото... Ги държахме там горе по едно време. Не ми се занимава с драфт.
Бъди бладел. Не се отказвай. Аз такива ги имам за закуска. А такива? Бъде в ти говоря. Педалите в джунглата не ги харесват. Честно, мъжките бодилки са бахти педалите, човек, само женските мясат. Особено Келтас е бахти педалския герой, честно. Шо, ако не му харесваш на ногтите? С него такъв малфюрен за мана касичка, човек, и просто... или на тясна карта е било майката. Келтас. А само морето. Аз продължавам да недоумявам защо има такива ногти. О, боже мой, защо? Я техния? И не сме на кое мап. Тук също си. Също са тоя мап Lost Vikings е добре, ама тоя нещо ма съмнява да се умее да го изиграе като трябва. Meanwhile, Самур обаче треса си имало. Някой да докара цистерната с базилин. Значи сега ще мога да пиша да се знае. Първите три педала ще ме е бъд нон-стоп. 24-7 пеща в моя задник. Не знам за какъв бил да играе тук. Сме се бил за памперс, няма ви. Сега ще мога да пиша да се знае. Ако имаш и бих го избрал. Иван! Тейки бе. Разпой как съм направо. Чакай, Иване, чакай, Иване, чакай. Биде ми гениалното ми сега. Значи аз мисля, че на това трябва перманентен бан на героя за демидж. Не, аз просто не знам за кой бил да играе, да се заслужава тогава. Се съставиме тия викинги, обаче цепят мрака. Не почна за голямото хранене. Да. А, търцо! Търцо не е взял вижена. Как ето го е? Да, бе, на автопилот кара. Виж как си иди по средата на Медлена. Това не може да се умее и си управлява юнитите. А, боже. Ай, Ваня, що се регнува? О, боже мой, то. Добре, боже, реалън. Иване играе за Берзърк. На кого този Берзърк? Да, бъдосно. На викингите. Разкарайте го от магазина, като само да. Ако
Дим, тая игра... Айде, давай, Иване, ти си танка на отбора. Опа. А Шибо... Идва. Кой ти го? Марата ми е... Отивам да се радвам. Тогава имам един викинг, дето си ти гледа умно. Тото, нали ти казах? Еви хилинг лад. Ох. Язваме тос. Пайробласт. Нико. Дехме ли го? What? Викинга има три героя, не може да управлява нито един. Йоп. Вчера се ме изяде, докато съм да се издържаш на малко. Викинга седеше и гледаш умно. Аз бакам за мама. Е, викинга, как бе, виждай, би ги скорен. Да бе, мидо му е афака, топа му е афака, бота го управлява. Като гледаш карта, само може да разбереш как му цъка часовника в главата. Браво. Е, паячка не може да жърти. То, Луцио седи постоянно на спид. Това лошо е. Принципно, ако го фанем веднъж, докато е на спид в стъни или рулът и това му е. Това е точно хубаво, че не може да играе. Той е фърля като нашия. I should stop paying attention to this liquid. User entered your channel. Шабор ли? А то Саша, да? Его, его четвъртия викинг. Не, петия. Е, какво става горе? То над банката и ще го хвана. Им трябваш да се спира. Викинга не е душевно спра. То става, брат, може да ще взе да денсиш. Добре, можеш да го вземем, можеш и да не го вземем, ама... А само нова ред трябва да се... да дойде. Долу? Или се отказваме направо? Не, фото е по-вкусен. Айде. Нека да познаваме пак такъв ход. Не, цъка ми лост. Цъка ми лост да видео гейм. Имаме викинги, човек. Кой умря от хор? Амин. Звучиш изненадан. Че се едно играете с геймш? Не играем с викинги. Умбирах също. Това са едно трима генчици на един път. Предполагам. Тъйките не знам как това ще идва генчици. Пази, защо се не струши да съм там горе? Аз съм тъжен. Стелло, газът ти цял ли? Поне си иска биха го тъби. Да ни бе не бе то. Е, очаквах да ме гони тъпе до че. Там, вижте, спринтьора. Къде отиде? Съждам нещо невидимо. Видимо невидим ли? Невидимо ли? Виждаш мозъка на те, не, не, да те нашли ли? Не, да палците. На викинга ли? О, боже. Имам чувство, че му се е паднал от ковчежите и си вика, о, това е много як герой, да. Защо имаш чувство? Много добре знаеш, че това се е случило. А така, Жоре, бутай, бутай.
нямаш мана, обаче те, че... Не, аз се бъквам, просто че иска да си изпълня квеста му в тези паяци там. За да виждам. Получих... Пимп скина на тъпи шабач. Търля? Не мога да достигна да си изкарам десктоп от това, от стария карт. Толкова е много... We've got it. Толкова е много се зарадва, стъвече. Фак! Нещо първо папката не съм сигурен, че намерих, второ май не е, не е много чета. Прее, докато съм в това не мога да кастам магия, да, това мое да... Това мое да обясня някои работи, защото аз като стъпвах първо да изкарвам инфо. Стъпвах да изкарвам директно работи, които че трябва да бъде стъпвах. И като стъпвах да си изкарвам 10 стъпа преди да дойти ви още. Е, горе, браво е! И ми показа някакви работи от сорта на няколко дена, нали, че трябва да се тегли, което много не ме обнадежи и викам, добре, това ще го им после като той дежур и ми каже какво е точно това. Вече, I have a funky feeling about this. Защото като ни знам и на двамата късмета и не се обнадеждам много в цялата работа. Дали той ще отвън пилеш съм вътре ще ста? Ама обаче техния във фана там. Да, човек. Fight in the ring не е хава. Не и с буча. Майк ти да е бадика, дърна да е ба, какво правиш, бе? Кой не е на викам ти сега с... Не е годе. То защо, човек? Няма смисъл. Три пъти повече се ядосваш за един същи глупак, защо? Между другото има някакъв шанс. Не ти ми да е малко дален. Ние тъпо се чуехме да не го знаеш, ако чекаш те не е днеска. Минимален. Шанс му шанс. Вчера по едно време ме умръзна и... Не, аз пръв му сипвам на тоя кенеф. Плапнах свича за рутера. Гадам. Вместо да... да взимам нета от лаптопа, да минава през рутер и да минава през докон, просто минава през свич в момента. И дадах приорити на... Е, Иване, имах вяра в тебе. Да не си изгубен. А сега ти развалиш всичко. Ване, не те сам. Виж го, бе! Ай, пуш ме, бе. Това е мисля. А, те пушат бос. Значи, чао. Опа. Не, си хубаво съм. Бейс рейс. Ай, бейс рейс. С бос ли? Нека да имаме по-добрал от все. Е, сега съм бързо от пушта на зиби. Имате моите да ходите и да му помолите боса да дойде от вас. Не знам че ли колко ще се съгласи вече. А, те не изнесаха. Може да се сбием поне. Капали ти бъдеш ли си? Не, те не изнесаха. Ако няма да не изнесат. А защо не ми казахте, че жабата Ел е версия на Моралиса, май? Какво? Защо не ми казахте, че жабата е имбава Ел е версия на Моралис, така? Защото не е. Как ще не е? О, боже! Единството, което трябва да правиш, за да хилваш, е да се сигурно... Please, remove most Vikings from... Any mode that isn't draft ASAP, майка ви да еба. И има CC, и да, бъв. Какво говориш при това, защото при това слушах Please don't remove глупости, Стефан смисъл говори сега. Е, аз специално изчаках. Стефан се дразнеше с лимоната. Специално изчаках да се доизкажа, за да продължа. Моля?
специално го чаках да се го изкажа, за да продължа. Не, жабата не е алоэ версията на такова смисъл. Как ти кажем, че алоэ версията на Моралес като не е? То, единственото, което правиш е седиш и чакаш такъв. Да, хубав хилър е, Шадоле, само че знаеш ли, че те няма бърз хилинг. Докато Моралес са пръц, смисъл на пръската малко се спре и ти лъщиш като нов. Жабата е! Ако си с да, танк, жабата, си, няма... докът не отрепеш Моралеса, този танк няма да падне и трима да го кърсят. Давай, но от гледна точка на мърза абсолютно същата работа. Жабата е СССР на хиларите. Хила за всички, ама по малко. Сега ще видите ли как ще даде три саппорта? Жабата е якс хилър. Аз го харесвам, но както казах, няма бърз хилинг. А също бърз демидж, бърз хилинг ти е важен. Той Ория няма бърз хилинг. Освен ако нямаш някакъв супер инвър DPS, кой да покажеш. Е да, Аурел да. Кой се плаха? Например на Аурел и Заря правят... Тиранде, значи ти си хилър. Добре. Това така, хуу, идеал се като да игра. И Севанката ще е втори хилър, пак сигурно. Или втори танк. Това ще е много тъжно. Втори танк или... Асасен. Ще му даде нова. Не, ще му даде мърки. Не бей проклина, че... Имах достатъчно специални специалисти в миналата игра. Сега да даде Lost Viking. То бе ли да се играе Lost на видеогейм? Лост да не си имал. А, го да. Специалисти до момента в това. Никога не си имал специални специалисти до момента, в който трябва да играеш с шеф мърки. Нека да не сме играли с това. Ох, подяволите, защо? И замириса на война. Защо? Вижте те какво има. Това е тези прекрасни герои, които ще обсуваме цял ден. На тъпата хълко на матата. Иване, запознай се с приятелката ти в тая игра, под формата на Стичиис. Да. И брати бъчера, които искат да те гангбангват. Единия дърпа, другия пута. Да. Значи... Аз мога да ви уредя битка в клетка, така смисъл, защото не е зрелищно. Генджито! Най-много нали, рейтинг това. Генджито е the jealous girlfriend of the butcher. Хой само да те клеца. Благодаря за и ти си полага да жупел. Да ходи да гледа сам. Да ходи само да гледа, защото... И твърде нож и имбъв. Стиляне ти коса смееш, ти си същия. Ти даже си по-бонус скил. Степане. А те ли са... Аз съм се предал на съдбата си, преди да кажеш каквото и да е. Те ли са бонус скил? Разбира се, че за е. Най-смъщното е, че Кейл тази най-добрат на стрима, така сте. Кръпшън е най-добрият билд. Да. Soulfell Flame не е лош билд, ама трябва да се вреш повече с него. И също така много повече кръв ти от него. Ще отспамиш постоянно на вълната. Имат ли невидими? Не. Това са дара, ма. Не, аз съм първо отивам, почвам да си... О, фак, не почвам да си, не тръгвам си. Не! Насрани се! Не, оставете ме, набира. Говориш и нещо за сране. Мамка, тъпо генджи. The cavalry is coming. Да страха са, бе! Убийци ги, бе! Накажете ги! The crusade is coming! We shall avenge! Накажете ги за това, че толкова искаха дробаме. Forward slash kill them all! Точно! Убийци ги с бъбреците, които останаха по пътя след мен. Да, окей, аз сигурно ще е спал. Who is laughing now, bitches? Shadow Bing, Shadow. Важното е, че не играем за губени. Мъртъв бъча.
толкова хейтя, не то. Как... We shall destroy, така. И как ти се разбина това? Събрати космите от газа. Това бръсне. На стилян му се размина куката на милиметри. Жаре, мисля, че долу ще те желаят. Да и защо не си, че е пригърнал форта? Ние с Келта се хапам от тебе, ама ако идват надолу, кажете ми така... Генджито го няма, така ще го кажа. Пак нямам мана. Добре, бе. А, не, тук е. Прибрал се. Келта са обаче... Так, Генджи е много бездарно, бе. Отдолу, отдолу в красите някоя. Не ми стой до огъня! Оф, те имат ли Келтас? Отивам за мана. Аз се връщам за кръв, защото... Ей ти кръв, бе, няма нужда да пакваш за кръв, бе. Ей ти кръв. Да, чупаем. Карас или с нашия? Те са трима на техния. Не. Не, ние сме четирима на нашия. Да ги направим петима. Ако петимата да... Не ги оставяйте да пушват така форта. Аре го ударим, бега. Ти нам дяло, майло. Ние в форт ли ще пушваме, ай? Ние не го пушваме в форт. Чабля, това да, виждам принципно. Влязат ли с отзаде? Ей ги, идват. Зми сега, тук ще пусне и това монетата, зми. Ей, потръгна да лагиш, майка ти бе. Как? Десен клик на нея, трябва обаче чанел въж. Отзаде. Тъжим. Я бяга же, майк ти сейва. Имаме ми се чеки първи хардкор и започвам се прострирам. Тъжната работа е, че да. Е, малко тъпо е плейс. Бъче му пуна. Не бъче раз. Ми ще си долбия Генджи ли като да не пуваш. От стън на друг стън. Его му пушва горе, добре. Его не идвам да асистирам. Имай! Ще е само да спра. Антивирусната ми се е пуснала. Ето защо се че толкова. Бегайте, бегайте. Сгоре се няколко. А, умрях. Няма на. Вау. Мерси. Чарли Копрежа. Те ги държи на едно място, като добри хубави хора. Те игнорират, what the fuck? Да бе, ама двойката не могат да ме игнорират. Не, идеята ми е, че ти си посредата и те просто седат и те гледат. I'm not complaining. Айде да ги вземем. Не знам, някой долу трябва пушва. Хубаво отсвам. Ох, любов! Айде, тръпи Генджи ли е, кой е тази матка? Някой долу? Аз ли ги бим, че е Генджи, той към аз. Добре, айде отвам надолу. Тук, айде, ще бъднете фото. Ей, хелин лорд. Това се най-вероятно се усетил, че трябва да видим. Ееее, почвам да се изнервям. Топлето долу се мъча да бута нещо. Добре. Баквам за мана. Добре. Ще успея да дойда на време, ух. Айде, Келтасче. Приятел, че мога, умри. Ей, трябваше да го аз хитнеш, нали? Той ще ищи да умре бавно и мъчително, по-поизвам, ти не разбираш. Какво е стрес? Това е такъв ужаса. Жаре, съжалявам, да ехте голда. Да търчиш към фонтана и такъв да умреш точно пред него, защото по-поизвам ти изяжда. Ванка,
Гътво, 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 гътво. Не мога, защото интернета ми е стана гътво. Не випа да не випа, че не пиша всичките от мен.